Ние от Борисов и син, като фенове на Лукас и на Междузвездни войни, и в памет на принцеса Лия, тази година решихме да направим няколко бройки дизайнерски инкубатори. Нарекли сме ги Star Wars. И да ви обясним как работи. При включване, тук, нека минем на там. Освен това и това кабелче трябва да го вкараме и тук. Инкубатора се включва. Това сега като падне температурата, ще светнат и лампите, че до сега работеше. И рамката се завърта. Ще направим демонстрация. Тук има едно скрито копченце, с което се върти рамката. Ето го скритото копче тук. Сега, нека видим как с него въртим рамката, с цел да я нагласим в подходящо положение, наклонено в началото на люпенето, а в края на люпенето, 3 дена преди излюпене, да кажем, ей така. При кокошките, както на 28-я ден, на 21-я, пардон, пуйките са на 28-я, се люпат, значи при кокошките някъде на 18-я ден се изравнява, за да могат да се излюпат малки пиленца, джедайчета, разбира се. Така, нека наблюдаваме сега как поддържа температурата. Терморегулатора, който сега ще дигне температурата, сме го настроили, мисля, че на 37,4 или нещо от този род. И ще покажем как се настройва, естествено. Нека го изчакаме да дигне температурата. Той ще я дигне бързо. Значи това е дизайнерски инкубаторче, както казах. Ние ги правим в други кутии, но специално за Междузвездни войни, както казах, памет на принцеса Лия. Това са едни от любимите ни филми тук на целия колектив. Решихме да пуснем един такъв. Терморегулатор е много прецизен. Той си личи, че някакъвто и да е. Ето на 37,5. Както виждате, безкрайно прецизен. Тия моментни колебания, това са от турбуленцията вътре, която вентилатора прави. Сега като падне на 36,4, това на 37,4, нали ще включи наново. Държи температурата, защото е с изолация. Естествено не е като румънските на гола пластмаса. И тази изолация дава възможност така да поддържа по-дълго време температурата. Това дава възможност и да не мигат лампите като в дискотека, ами да се палят и гасат в такива по-голям интервал от време. Сега нека видим как се настройва. Натискаме Set и почват да мигат. Значи ние ще го направим сега на 37,6 да кажем. Да са пали и на 37,7 да се гаси. Ето. Направихме го в това. Сега, нека видим какво друго имаме като настройка. Тъй като тук имаме звукова аларма, хистерезиса може да съгласи, какво ли не още, 7 програми. Всичките те тук на диска. На диска са написани, освен това има един куп филмчета, информация, друга, както при всички наши инкубатори. Нека сега видим нататък какво правим. Натискаме копчето и задържаме. Имаме котка тук в работилницата. Значи, че изпуснах тук със задържането. Така. Влизаме в програмата P0. Тук се появява буквичката H. Това значи, че при достигане на определена температура лампите се гасят. И нагревателите общо взето. Ако е буквичката C, това е удобно за хладилници, защото тогава пък се включва. Но на нас не трябва H. Излизаме от програма P1 и отиваме в програма, това го настроихме в програма P1. Ние до сега бяхме в P0. При P1 това е хистерезиса. При колко градуса да се пали и гаси. Тук е на 0,1 градус. Може да го направим на 0,2, 3, 4, 5, така до 2-3 градуса или повече, мисля, че беше. Но ние си го върнем пак, да кажем, на през 0,2. Може би да не мигат лампите толкова често, тъй като не е... Найде некъде на... И излизаме с долното копче, излизаме от настройки и той почва да си работи както трябва.
Виждате колко прецизно работи терморегулатора. Сега нека обърнем внимание, отново да повторя. При включване рамката се завърта един-два пъти. Нека го изключим и включим, за да се види това нещо. Значи, само че трябва да изключим от контакта. Така. Изключваме. Нека наблюдаваме какво прави рамката. Включваме тук в контакта, че не мога да го по-цела. И рамката тръгва. Тя се завърта един-два пъти, за да видим, че работи, нали така? И застава в някакво положение. Нас това положение не ни устройва. Имаме си копче тук, както казахме, и я слагаме в едно такова положение. Значи тук рамката има отвори, които дават възможност, тя е за около 60 яйца, дават възможност за по-добро отдухване и влагата да проникват по-добре при яйцата. И общо взето не виждам какво друго може да се каже за този инкубатор. Работи добре, както казахме. И благодаря ви за вниманието и нека силата бъде с вас.